Така, сега ще ви пусна едно видео с интервю на Тодор Пърпулов и после ще обсъдим какво съм направила аз и какво е направил той. Thank you.
така. Уважавам работата на Нино Парпулов, който е направил тази такачница в Костандово. Тя е нещо прекрасно. Препоръчвам ви да отидете и да видите какво е направил. Наистина е съхранил нещо българско. Свалям му шапка. Но не съм съгласна с Тодор Парпулов, синът на Нино Парпулов, който разказва как прави дизайните. Аз бях на ета 2017 година, януари месец, да направя два дизайна. Говорим за този дизайн. Това е първия. Ето аз съм в Костандово, след като това е август месец. Или юли месец, точно не мога да ви кажа. Август или юли, но по това време отидох да видя готовия килим за дизайна, който направих, репродукция на един изчезнал килим от периода на Луи 14, 15, 16, династията на Бурбоните. Когато се срещнах с тях за първи път, преди да започна този дизайн, Тодор Парпулов е правил този бордюр в продължение на 2 години, пиксел по пиксел. Но явно, когато е стигнал сериозната част на дизайна, ето тази част, средната, е изпитал затруднение. И щом един бордюр е правил 2 години, значи това трябва да го прави цял живот. И се явявам аз като изпълнител на средната част, централната част, най-важната част на дизайна, да направя репродукцията. И пристига съответно килима. Не килима, извинявам се. Снимката на дизайна пристига. И аз трябва да започна да рисувам. Това не е снимката. Да, това е снимката. Не. Това е нарисуваното от мен в JPEG, затова е размазано. Не само гледа къде е рисунката. Да, сега ще ви покажа. Ето. Това е рисунката от мен. Не само. Да ви покажа как изглежда. Ето я снимката. Това получавам като файл. Ето вижте. Всичко това е размазано, защото е снимка. След като го получавам, аз започвам да работя върху тази снимка. Ето. Вижте как съм започнала да изчиствам пикселите, които са
писата и ти я писата, е така, аз започвам да рисувам. Ето, нарисувам. Като всичко това трябва да се изчисти, видите, всяко едно нещо, всеки един детайл, това е крака на рицаря, това е кучето, което трябва да се изчисти детайл. От всяк да няма 1100 цвята, а да има определен брой цветове и те да се виждат както тук. Ето. Ето както камъка. Изчистен от тези многобройни пиксели. Защото една картина е от милиони, милиарди пиксели. Цветове. Ето тези точки, за които ви говоря, те трябва да се изчистят, да се изрисува всяко едно нещо. Ето както всеки един детайл се изрисува наново. Ето този камък. Ето вижте. Ето това са тук ни камъчета, които трябва да стават в този вид. Ето това е... Този камък е бил пак така в такива пиксели. Ето сега това е храстът, който виждате. Ето това тук е смята с камъчетата. И това започва да се чисти. Това не е никак лека работа. Трябва да видим тук, дали съм започнала да чистя на тук. Така съм изчистила вече и храст. Ето, виждате ли как е храст? Вече няма толкова милиони пиксели да са с различни цветове, а вече започва да се оформя всяко едно нещо с цвят. Всеки един детайл започва да се изрисува. Ето ги другите камъчета, които преди малко видяхте. Ето тук съм започнала краката на кученцето да рисувам. Рисувала съм крака, стигнала съм до тук. Изрисувала съм това. Тук има зачистене. Ето направила съм кучето. Стигнала съм до драперията на дрехата. Кръка на жената, ето кръка на мъжа, ползвала съм различни цветове и тонове. Така, след това нещо, като съм го нарисувала, тъй като вече в такачницата от Костандово, така ще чакат да се даде. Т.е. дизайнът трябва да по някакъв начин да стигне до тях. Съответно, като аз започвам да изрязвам една такава част от рисунката. Ето сега ще ви покажа. Ето как съм изрязвала част от рисунката. Ето ли? Ето ли? Изрязал съм камъчетата, изрязал съм предния план. Тук трябва да има около 100 броя. Ето, виждате. Това е началото. Ето, как залепям на една файл на черна основа и започвам да градя, да режа от тази картина голямата, която рисувам. Ето режа от тук, режа и слагам към този файл. И така, лека по лека, се случват нещата. Ето, тук съм стигнала, чакайте, това е началото. Така,
както съм стигнала вече, нали, и до лицата на фигурите. Вижте, където започнах. Тук съм започнала. Минала съм тук. Тук изчитала съм плаща на рицаря. Това не е изчистено. Виждате се. Ето започва се. Тук да се чисти следващия момент. Стигнала съм до изчистването на дървото. На тези листа. Ето как. Това са листа. Ето как аз ги правя, за да се вижда, че наистина е някакво дърво, храст и така нататък. Ето, виждате? Ето изчистената част. Той трябва да се изчисти целият този дизайн, за да може да стане на пиксели, които да отговарят на възълчетата на килима. После ще ви обясня как се случват нещата. Така, ето, аз съм направила всичко, изчистила съм рицаря, нарисувала съм главата, нарисувала съм жената, но тук съм избягала от съществената част на главата. Сега ще ви покажа какво се случва. Това нещо го разбирах много, защото съм избягала от истинската картина. Сега ще ви покажа какво говоря. Ето е разликата. Това е първоначалната глава, която аз съм направила, но има грешка. Бягам от оригинала на главата. Ето е оригиналната глава. И така се наложи няколко дни да работя върху главата на жената, за да достигна до точния образ. Тъй трябва да имам някъде. Ето. Ето е. Как съм ги работила една. Така съм ги извадила, за да мога да ги работя за много. Има разлика. Виж. Бягам от характера на самата рисунка. Ето така съм работила и с рицаря. Извадила съм главата на отделен файл. Разработила съм лицето. И съм го добавила към картината. И така. Ето. Режа постоянно нови редове. Постоянно нови редове, които добавям тук. Ето, вижте как съм. Ето, тук е. Са добавени редовете, изчистените. Тук са добавени другите редове, изчистени. Денонощна работа. Ето. И не съм съгласна Тодор Парпулов да казва, че той е дизайнер. Така и не видяхме как създава той дизайнер. Ето всяко едно, ето 50 реда.
всичко съм рязала на редове, след като съм нарисувала част от рисунката. Ето, това е към края на рисунката. Гледа някъде тук ми. А, между другото да ви покажа. Ето сега вече тук е като... Вижте колко неясни неща. Неясни листа. Неясни клони. Неясни тухлички. Стена. Тази част беше най-трудна. Защото се вижда, че има някакви дървета в далечината. Но не можеш да разпознаеш кое е на преден план. Нали, освен това, което е в предния план. Но всичко останало отзад е замазано. Виждате ли как всичко е замазано? А сега всичко се изчиства отново и отново. Работя с 200 цвята едновременно, за да мога после да отделя цветовете и да ги намаля. Защото тук има 200-300 цвята, които не са ми нужни. За да стане така, те трябва да се отделят. Това трябва да се изрисува. Така. Ето, по този начин всичко. Вижте как. Така ги добавям редовете. Ето пак добавям редове. Това всичко е редове. А, ето даже тук съм се отбелязала до къде съм била, за да мога да сложа останалите редове нагоре. Ето тук съм изчистила вече реката. Изчистила съм планината. Ето ги тези листенца, които ви показах, които не се виждаха в началото. Ето тук далечината също съм направила така, че да се вижда, че има някакви дървета. Ето тревички. Се вижда, че има трева. Всяко едно нещо е изрисувано отново и отново. Първо трябва да си го представиш как трябва да изглежда. Ето и тухличките вече тук. И ако не си художник, то няма начин как да го нарисуваш. Трябва да имаш познание по рисуване. Най-малко. Да видите дървото как изглежда, с колко цвята е. Трябва да изглежда 3D истинска картина. Така. Не казах, ето хоп, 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 хоп. Докато стане това накрая. Всичко това. И в същото време тези редове, като се наредят, става цялостната картина. Ето ги дърветата, които ви казах, че бяха трудни да ги изчистиш, да ги сложиш преден план, да видиш къде е задния план, да направиш така, че тези листенца да изглеждат като живи. Ето тези прозорчета, които ви казах, които не се виждаха в размазаната рисунка. Всяко това нещо да се отдели, да се види, че това е града. Че те е го сложат. Да се сложат, да се виждат планините, да се вижда река. Всяко едно нещо
която трябва да се вижда, за да изглежда красиво и остане цялата картина. Предния план. Тази мазилка, която беше в началото, да изглежда ето така. Това е много трудно. Аз го направих това за от януари месец до април месец. Сега ще ви покажа и датите. Така. Разбавете ми, казаха. Всеки файл има свойства. На всички свойства пише кога е модифициран. 16 февруари 2017 година в 6 часа вечерта. 18:00. Ето го, тия 71 реда са работени тогава. Съответно, на следващия ден са изпратени. Тук имаме на 13 февруари 2017 година в 7 часа 39 минути съм изпратила тези редове към фабриката в Костанди. Тук имаме. Тук съм надградила редове. 14 февруари в 10 часа 8 минути аз съм изпратила ето този файл към тях. За да може Тодор Парпулов да направи мрежа на този дизайн. И след като има мрежа дизайна, той се раздели на части на върху А4 и се раздава на такачките, подава се към стена, за да могат те да такат, да виждат всяко едно квадратче отговаря на един възел. Всяко едно квадратче от дизайна отговаря на един възел. Така. И кога съм го свършила? Ето тук пише финиш. На 23 април 2017 година в 10 часа и 8 минути вечерта дизайна е завършен. Ето. Аз съм се справила за 3 месеца. Януари, февруари, март, април. Завършения вид 3 месеца, а не 2 години да рисувам един бордюр, който е повторяем по вертикалата и по хоризонтала. Ето. Така. На 25 май 2017 година имаше изложба в София. Бяха представени. Беше представен този кирин. Ето редовете, които изпращах към такачницата. Това е... Те са ми правили снимки, за да виждам докъде и как вървят нещата. Моите редове изпратени към тях. Ето ги А4 листите, които ви казах, с... Тук не знам дали се вижда, да, вижда се. Ето, те са направени на квадратчета, има мрежа. За да може такачката да разчита мрежата. Дизайна по мрежата. Ето това е. Ето го бордюра, за който говорих. Той е по хоризонтала и по вертикала.
Не може един дизайнер, който разбира от рисуване на килими, той знае, че за 2 години не може да направиш един бордюр. Това го правиш за часове. Така. Показах ви. Този дизайн е най-важната част. Така. Върху стана и образува килим. Така. Мисля, че дизайна има остана с 250 цвята, ако не се лъжа. Започваме с другият дизайн. Да, ето го другият дизайн. О! Трябва да го разделя на две. Сега ще ви покажа. Това е било в PNG формат, затова не се отвори с програмата. Ето. Разделя дизайна на две части, ляво и дясно платно. Ето това е снимката и аз съм започнала да го изчиствам тук. Ето всеки един панел съм изчиствала едно по едно. Ето виж как става. Това е един панел. Ето аз съм изчиствала едната част. Тук едно петле трябва да се изчисти. Това е общо взето, започваме да рисуваме. Значи, какво се случва? Свойствата му. Свойствата. На 17 юли. Значи аз юли месец съм била в Костанбул да се направя снимка и да започна този дизайн. На 17 юли 2017 година, 12.46, съм започнала да работя ляво платно. Ето. Показах ви как се изчиства. Ето. Започнала съм да изчиствам всяко едно нещо. Това като първия дизайн. Кученца, котенца, пчелички, цеченца, меченца, и каквото ви дойде на ум, ето ги птиците, патиките, тук имаме сърнички, тук имаме слонче, ето слончето, слончето тук не, тук не съм го изчистила, ето тук слона. Някъде тук. Ето го слънчето. Ето кокошката с пиленцата. Абе, имаме си цяла гора. Пълничета, малунчета. Зайчета. Катерички. Не като да няма, да? Имаме с зимвилчета.
Разливаме се момени сълзи и така. Карамфилчета, ламенца. Ето вижте как съм се отбелязала. Къде съм стигнала, защото по същия начин изрязвах редовете и изпращах в Костандово. Само че този път не само съм ги рязала и съм изпращала в Костандово, но съм правила и мрежата на тези редове. Ето е мрежата. Наляво плътна. Ето тази мрежа ви говорих. Ето всяко едно един пиксел, който виждате в квадрат. Това квадратче е пиксел. Той отговаря на един възел от килима. Ето тук е уразмерено. Вижда се. Милиметровата хартия. Всяко квадратче е възел. Всяко това нещо, всеки един ред съм го раздробила, махнала съм на черни фон, за да може да не пречи на... Ето го. Ето го реда, който съм изрязла, след като съм нарисувала. Ето изчиствала съм фона, черния фон, защото мрежата е с черни линии и просто няма да могат да разчитат добре схемата и ще стане объркване. Изрязала съм всяко едно и съм ми поставила мрежа. Това е денонощен труд, защото аз трябва да рисувам малко по-бързо, защото стана чака да се питат. Ако аз не ми изпратя какво да тъкат и не съм нарисувала нищо, те няма да могат да тъчат. Спират работа. Което не е добре. И така. Това е в общи линии. Ето тук имам изразките, които ви казах. Жената на първия дизайн. Редове пандели. Ето тук имаме ляво и надясно плато редовете. Виждате ли колко? Вижте колко много папки. Това са ред по ред, пети ред, трети ред, първи ред. Ето така са. Изрязва, полага се в мрежата, изпраща се в Костандово. Там се разпечатва и се слага на стъна. И така, че ще така. Всичко това, виждате ли? Вижте за какво ви говоря. Виждате, всичко това е раздробено. Това съм го правила аз. Виждате ли? Казвам, че съм го правила аз, защото няма как този дизайн и предния дизайн, т.е. двата дизайна да бъдат при мен, ако той е човека, който е репродуцирала двата дизайна от картина. Няма как аз да имам това нещо. Аз няма да седна да си играя, да рисувам нещо, което не ми е нужно. Да, това е снимка от тази книга каталог. Тя е била представена, защото аз не бях поканена на изложбата на откриването. Беше на 25 май 2017 година. Ето ви малко снимки от изложбата. Ето на преден план е това. Усещате кой обира овациите. Не аз, а господин Тодор Парпулов. Ето готовия език на панделките. Те ми изпращат да видя готовата лява част. Така. Мисля, че
трябваше да ми изпратят снимки на тъкането. Само не виждава къде ще събира. Не съм ги сложила. Снимки от изложбата, които съм ги взела от интернет, защото бях изключително изненадана, без да бъда уведомена. Къде бяха снимките от стъна. Просто в момента съм забравила в коя папка съм ги сложила. Има ги в моята страница във Фейсбук. Те са там с снимките. Със сигурност знам. Но тук не мога да ги открия. Може да съм ги прибрала в друга папка. Ами това е. Какво да ви кажа друго? Ето, да ви покажа как съм работила по глуп. Вече съм уморена. Да, и той, защото много може да работи и да рисува дизайни. И това трябваше също да го изчистим и го изпратиха. Ето това също. Бяха снимки и трябваше да ги изчистя, за да говорим за най-великия дизайнер в света. Единственият, т.е. не е велик, но единственият дизайнер в света, който може да репродуцира. Да. Ето.
работа, по глупа съм работила, компютъра, картинката, както той казва, под лупа се гледа всичко. Те може да ги гледал под лупа, но не ги е рисувал под лупа. И така. Да, ето те ми изпратиха ми това по почтата, обаче аз като отдалъкостта много замах оригиналния лист, тъй като тук не се разчиташе добре на дизайна. Да. Да, не ми казвате. Тук е 25 май. Но аз не бях там. Явно не съм заслужил това уважение. А е заслужил Тодор Парпулов. Бягва снимките. Явно съм ги изпратила към Фейсбука и само това не е останало. Но ще ги видите там при ваше желание. Ами това е, приятели. Видяхте. Казах ви. Файловете. Вижте как се случват нещата. Няма да се повтарям. Ето лицето на момъка. Вижте колко много светове, за да се получи един чист, ясен образ. Файлови, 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 колкото искате файлови. Видите какво се случва. Видите колко много файлове за един дизайн. Работа, работа, денонощна работа. Да, момент да видим панделките. Да, имаше грешен размер на панделките. Между другото, което поправихме и тези неща, които се нарисувах, трябваше да се почистят и изрисуват наново, защото се разбиха при новия размер. Ето го, завършения размер. Така. А, ето. И аз работих под лупа. Да. Ето така се рисува под лупа. Таблета, писалката, лупата, компютъра, клавиатурата. Всичко това се работеше денонощно под лупа. Тук е тъмно, аз съм на лампа и се работи бързо. Да, ето го готови. Готовата част. Техните снимки. Само не можа да разбира какво представлява действителност като врата. Беше много интересно, но така и не видях
готовия проект. Те също го скриха. Тази година видях за първи път във вестника, че Тодор Парпулов и Нино Парпулов са си направили снимка с този дизайн. Може да го видите, но известниците. Има и в профила на Нино Парпулов. Искаше ми се да видя финиш ляво, финиш дясно, когато съм ги свършила свойства. На 22 ноември 2017 година съм завършила проект от август до ноември. Съм работила проект. Компютъра ми. Всичко е документирано. Така. Ами, пожелавам ви весели празници, тъй като сега е 19 декември 2022 година. Благодаря за интереса, ако сте ни гледали.